Димитър Митков. Стартира се в Янковски, получава топката Илия Димитров, чака евентуално подаване. Точка към него е насочено от 2 на 0 за Локомотив София. Няколко минути след като в началото на този двубой повече стоеше защита, грешка сега защита на Костов, Илия Димитров, втори удар на Илия Димитров и това е. Така добре разви тази атака надясно, където Александров. Него подаване в далечния край на наказателното поле, това е гол. Илия Димитров открива резултат.
мачове, в които има изявен фаворит. Днес това не се случва до момента. Илия Димитров. Успешно центриран от Илия Димитров. Не е достатъчно добър контрол. Атаката на отборът се доведе до желания резултат. Сега контратака.